началото искам само да кажа няколко встъпителни думи. За това как възникна тази идея, миналата година, в периода на планиране на проявите на културната програма на фондация Европа 2019, ние в фондация Черната кутия решихме да създадем идея, която да рефлектира нашия 12-годишен доста богат опит в организацията и в трансфера, връзки с десетки големи и значими театрални и танцови компании и творчески трупи и културни организатори. И така да създадем един форум за срещи и обмяна на опит между значими европейски културни оператори и културни оператори и професионални институти и независими артисти от Пловдив. Към тази идея се добавя още една, нашата, така, тези участници да бъдат от бивши европейски столици. За да успяхме да привлечем и подкрепа на културните институти от Полша и Италия, с което благодарим. И тук искам да отбележа, че всичко това стана възможно поради пълната подкрепа и партнираме от страна на фондация 2019, на която искам да изкажа своята дълбока благодарност за това и че си тук днес с нас. А сега съвсем накратко да ви представя нашите гости. Това са господин Мишел Кенуарис, хореограф, създател на Club Maison Providence и директор, и Лорен Неус, който е заместник директор на организацията. И също така да отбележа, че в рамките на този проект те ще се срещнат с ръководството на драматичния театър, с заместник ректора на Музикалната академия, Академията за музикално и танцово изкуство, и ще проведат специализиран workshop с Национална гимназия за екранни и сценични изкуства. Nous sommes très très heureux d'être invité ici à l'invitation de Slava pour venir témoigner un peu de ce qu'a été la capitale culturelle à Marseille et aussi évidemment de ce qu'est notre projet de compagnie et de maison pour la danse à Marseille. Първо, добър ден на всички. Много сме щастливи от поканата на Слава да дойдем тук с идеята да представим това, което се случи в Марсилия през 2013 година, когато беше Европейска столица на културата, и разбира се да представя нашата компания Club. La grande énergie de Slava fait que nous sommes ici à 4 personnes. Благодарение на енергичността на Слава дойдохме 4 души от нашата компания. Avec moi, Laurent est le directeur, mon directeur adjoint pour l'ensemble du projet de la compagnie et de la maison pour la danse. Лоран е заместник директор както на къщата на танца и компанията, танцовата компания, така и на проекта. Fabien est chargé de production et d'accompagnement de construction des projets de la compagnie à l'intérieur de la maison de projet. Fabien est едновременно продуцент и отговорник за създаването на всички проекти в нашата компания. И Милене, qui est en face de moi, est une des danseuses de la compagnie qui, au-delà de danser, est aussi très très investie dans le partage et le partage que j'appelle partage artistique, éducatif, et donc tous les ateliers de partage et de transmission. Аз също мен е Милен, която освен, че танцува в компанията, участва изключително активно в обмена, би казал, художествения, културния обмен с всички партньори. Sur la fin de la compétition, avant que Marseille ne soit choisie pour être capitale européenne de la culture, il restait trois villes, Marseille, Lyon et Bordeaux. Преди Марсилия да бъде избрана за Европейска столица на културата, непосредствено преди самия избор, оставаха три възможности, три френски града, освен Марсилия, Лион и Бордо. C'est Marseille qui a été choisie avec deux critères essentiels. И Марсилия беше избрана благодарение на два основни критерия. Le premier, c'était la candidature non pas d'une ville, mais d'un territoire. D'un territoire qui était une petite région autour de Marseille. Първият от тях е, че кандидатстваше не просто един град, а един малък регион, организиран около големия град Марсилия.
Donc la capitale culturelle ne s'adressait pas aux 850 000 habitants de Marseille, mais incluait à peu près 1,5 million d'habitants qui concernent aussi les petites villes et villages autour de Marseille. Donc ce projet ne concernait pas seulement около 800-850 хиляди жители на града, но около 1,5 million жители на околните малки градове и села. L'idée politique est de construire progressivement une métropole qui est beaucoup plus large et beaucoup plus en cohésion que uniquement la ville de Marseille. Политическият проект е да се изгради една общност, която е много по-голяма и много по объединена, отколкото един отделен град. Donc avec CLAP, la Maison pour la Danse, nous avons participé de cette manifestation août en danse, mais nous avons fait aussi beaucoup d'autres choses qui n'étaient pas incluses dans la capitale culturelle. CLAP, нашата, ще участва в този фестивал август в танци, но също така участва и в много други проекти, които не бяха част от столица на културата. Pour parler de CLAP, je dois commencer par parler un petit peu de moi. За да ви разкажа за CLAP, трябва да започна с кратък разказ за себе си. Je suis danseur. Аз самия съм танцор. Et je suis marseillais. Un chanteur et son autre marseillais. Pour comprendre un petit peu ce que je vais pouvoir raconter, je dois signaler que je n'ai plus 20 ans. За да разберете това, за което ще ви говоря след малко, искам да кажа, че отдавна не съм на 20. Et ma carrière a commencé, ma carrière de danseur a commencé dans les années 80. И танцовата ми кариера започна през 80-те години на миналия век. À ce moment-là, il y a en France une décision politique très très forte de développement de la culture à travers la création. Именно в този момент във Франция беше взето политическо решение за развитие на културата чрез развитие на творческите дейности. À partir de là sont créés des outils pour la danse, qui sont des centres chorégraphiques nationaux. Бяха създадени инструменти за развитие, именно националните центрове за хореография. Et beaucoup d'autres dispositifs qui permettent à la création de la danse de monter. Както и други средства за подпомагане на развитието на танца като изкуство. Ce que je suis en train de dire, c'est qu'il y a la décision politique de développer une culture commune à travers la création artistique. Това, което искам да подчертая, че беше взето именно политическо решение за подпомагане на културата чрез подпомагане на творческите идеи. Ça veut dire des sous, de l'argent. Подпомагане чрез финансиране. Donc ma compagnie a maintenant 30 ans. В момента нашата компания вече е на 30 години. Donc j'ai été danseur, évidemment chorégraphe et aussi chorégraphe invité par des ballets, des compagnies internationales pour faire des créations. И аз съм участвал в компанията като танцор, като хореограф, но също така и като гост хореограф в различни балетни и други организации. Le ballet de l'Opéra de Paris, le ballet de Genève, le ballet de Marseille aussi et quelques autres. Примерно балета на Парижката опера, Женевския балет, балета на Марсилия и други. Ma compagnie dans ces 30 années a à peu près porté une cinquantaine de productions. В тези 30 години нашата компания изнесла около 50 продукции. Création, des tournées, beaucoup de diffusion en France, mais aussi beaucoup à l'étranger. Създаване на спектакли, продукции,
доста разпространение по телевизията, турнета както във Франция, така и в Чужбина. À Marseille, lorsque j'amène la création, j'ai du point de vue dans le champ de la danse, du point de vue de la danse, cette même analyse, ce même regard d'un capital retard gigantesque. Et когато започнах дейността си в Марсилия, имах тази идея, имах това усещане на значително закъснение в развитието на танца. La danse à Marseille connaît un très très fort développement en 1972 avec la création du Ballet National de Marseille. Танцовото изкуство в Марсилия започва да се развива по-широко през 1972 година със създаването на националния балет. Mais Roland Petit, le très grand chorégraphe français, Roland Petit, à ce moment-là ne souhaite pas que d'autres danses lui fassent concurrence. Но тогава много известният хореограф Ролан Пети не желае да има конкуренция от други видове танци. Mais il est très très inscrit dans la société marseillaise, la société marseillaise, si bien qu'il est influent et la danse n'arrive pas à se développer ailleurs que dans la ville. В същото време той има силно влияние в богатите среди в Марсилия и по този начин задушава развитието на другите видове танцови изкуства извън балетното в Марсилия. J'ai donc travaillé, bien sûr, j'ai continué à faire mes spectacles, mais j'ai travaillé à comprendre là où ma compagnie pouvait être complémentaire dans ses actions à côté. Il y avait plein d'endroits pour être complémentaires, ajoutés, inventés. Затова моите усилия в развитието на компаниите бяха насочени към това да установим в кои области ние допълваме вече развитието до момента. Mais ma compagnie, pour fabriquer un nouveau spectacle par an et aussi pour se rassembler avant les tournées, n'a besoin que de 4 mois de studio par an. Но компанията всъщност, за да изнесе една продукция, има нужда от студио само 4 месеца в годината. J'ai et donc 8 mois restés pendant lesquels j'ai décidé de ouvrir, partager, offrir le studio, cet espace à tous les artistes dans la ville qui en avaient besoin. Затова реших, че през останалите 8 месеца е добре това студио да бъде отворено за всички други артисти, които да го използват и да показват своето изкуство. Avec la présence de ces artistes, nous avons organisé des cours de danse, des moments d'ouverture sur les répétitions, des temps de rencontre avec le public et parfois des représentations. По този начин ние отворихме студиото чрез организиране на курсове по танци, чрез срещи с публиката, присъствие на определени репетиции. Et donc ça c'est la pensée d'un outil qui soit qui est complémentaire de ce qui se faisait. Това е идеята за един инструмент, който допълва всичко друго, което се прави в тази област. Et ça a très très bien marché. Donc l'outil, il était complémentaire, il est devenu supplémentaire. И се оказа много успешно, защото това беше един допълнителен инструмент, който се вписа много добре в развитието. Et en une dizaine d'années, je pense avoir reçu à peu près toutes les compagnies de Marseille et du territoire régional dans ce studio-là. Et je pense que за 10 години почти всички танцови компании от Марсилия и региона минаха през нашето студио. Donc aujourd'hui Club a 7 ans. Днес вече Club съществува 7 години. Nous sommes 9 personnes permanentes dans l'équipe. Има 9 постоянни служители. Les danseurs sont des danseurs freelance. Танцорите са на свободна практика. L'activité de la maison est permanente. Компанията действа постоянно. Et elle est articulée autour de 3 festivals qui sont une manière de représenter, de montrer les axes importants de la maison.
и дейността е организирана около три фестивала, които показват направленията на дейност на клуба. Le premier est consacré à l'idée de la création. Първата ос е идеята за творчество. Donc, ça montre la création dans tous ses états, des répétitions, mais aussi des créations au sens du premier. Показва творческия процес, както в репетициите, така и чрез премиерите. Ceci parce que c'est un créateur, mais c'est une compagnie, une équipe artistique qui a créé ce lieu. Donc la création est essentielle. Творчеството е особено важно, защото това е една компания, която е организирана от творец. La création est un cœur battant et autour de ça, on ouvre. C'est un живо сърце, около което всичко вибрира. Le deuxième festival, le deuxième temps festivalier, est consacré à enfance, jeunesse et famille. Вторият фестивал е посветен на децата, на младите хора и на семейството. Donc notamment, comment faire entrer la culture à l'intérieur des familles pour que ce soit un contenu de partage à l'intérieur des familles. По-специално как да вкараме културата в семейството, така че тя да се превърне в средство за обмен в самото семейство. Donc cette maison, elle est permanente. Elle est à Marseille. C'est une très grande ville. C'est important de pouvoir être vu à Marseille. Компанията действа постоянно. Тя е голяма, тя е в Марсилия и има възможността да бъде показвана и да бъде видяна в Марсилия. Donc CLAP est un lieu de visibilité très très important maintenant dans le sud de la France. И CLAP се явява едно място, което е много видимо в Южна Франция. Et parce que la maison est permanente, évidemment, nous sommes sensibles à l'émergence, l'arrivée de nouveaux talents, bien sûr, à Marseille. И тъй като работим непрекъснато, сме много чувствителни към проявата и пристигането на нови таланти в Марсилия и региона. Nous aidons à la structuration des artistes qui sont dans la région. Ние подпомагаме за организирането на артистите от региона. Nous organisons des partenariats avec des structures ailleurs en France pour permettre vers Marseille la venue d'artistes qui sont là qui viendraient. И работим по организирането на партньорства с други центрове из Франция, за да привлечем в Марсилия артисти, които без нашите усилия не биха дошли. Et mon idée était celle de relier Marseille et sa région à la dimension du nouveau continent qui est l'Europe. Моята идея беше да свържем Марсилия и региона около нея с един нов континент, така да се каже, който е Европа. Et j'ai donc, avant même que CLAP ne soit ouvert, j'ai choisi de relier la Maison pour la Danse au réseau européen des Maisons de la Danse. И още преди създаването на CLAP бях решил да свържа нашата танцова компания с мрежата на европейските танцови компании. Donc chez nous ça s'appelle Maison pour la Danse et non pas Maison de la Danse. На френски се казва дом за танците, а не дом на танците. Ça veut dire Maison pour fabriquer, créer, pour ouvrir, Maison pour. Дом за, защото именно той е за създаване, за отвореност към обществото. Най-стария професионален театър в България. Влизал си от театър с професионален обигенство. Ние сме вече на 135-136-7 години. Това е нашата гордост и, така да се каже, нашата тежест, ако мога да кажа така, за това, което прави. Се поводим, ако не фиер, се върху фиерте, и се молим от
това, но не са сите. Имаме над 120 000 зрители, които ги посещават почти всяка година. Това са показателите от последните 5-6 години. В тях не влизат големите спектакли, които правим на много големи арени. Са си само ли плюгион спектакли? На летни театри. Миналата година, извън тези 120 000, да кажем, имаме само 4 представления или 5 в зала, която е около 14 000 зрители. Това е там правилно влияние. Он бивал да е само ми пясен анимо, на и как достане спектакля до Денисар и той, ака и как този ми пясен анимо. Така че имаме в репертуара си в момента, който играем и за този сезон около 18 действащи представления. После сезон, правилно назовам Дисбит Чес, които играем на три зали. Това са диферент. Едната зала е голямата зала, която е 368 места. Не, а 400 искам. Как са 600 през Асиза? Камерата зала около 110 места. И създадахме едно ново пространство, което е алтернативно за театър. То се намира в един от ръкавите на театър. Едно за Ванкре, не спас алтернатив за театър, но много дезерт. Ние сме театър, в който гостуват и много свободни актьори. Взелам си буко да... Свободни режисьори. Метър ан сен визитан. Скромно казвам, можем да си позволим да работим с наистина с който си пожелаем. Не го казвам да се хвалим. Сан фас модести, он пе времен травайе ки он ве. Но благодарение на хората, които работят този театър. Су персон ки травайе. Тул персонал. Така, хората, които искат да идват при нас, така, много и аз съм много щастлив от тази. Я на Воку ки вел венир травайе авек ме, жан суи тре зеро. Обикновено казвам, че пак не от куртуазия, че мястото за правене на театър, мисля, че за изкуство, безспорно в България всички го казват, това е Пловдив, защото той има такава атмосфера и ние сме щастливи, че работим на това място. Sans exagérer, tout le monde dit qu'en Bulgarie, le lieu pour faire du théâtre, c'est le théâtre de Plovdiv. Въобще за изкуство, не само за театър. Pas seulement du théâtre, mais de l'art, en général. Тук имаме чудесни... Айде, няма да започна от писателите, защото много ще ги хвалим. Не трябва да хвалим никой повече от нас. Ще дали за крива, бе. Фо па тро ли клати. Страхотни художници, музиканти. Артисти, пантри, музиция. И това е така красотата на този град. Са фе парти де ла боте де ла вила.